Здрасти. И да напишем най-важното хи. Да кажат по едно хи. И хи. Видяхте колко хора. Има един педерас, пише хуй за YouTube и сега ще го оправя. Но няма да гледате какво пише. Рудите. И стига толкова за холба. Днес ще се биеме на LARP евент. Айде малко в дупката да ти я правя кеф. Има фулки. Аз винаги играя на сервер. Не, чакате в дупката, защото има хубави теми. Кои са? И както виждате, ето защо не искаме да играем в дупката. Гледайте путки. Ние сме си така. Кюнахме диамантени. Само соли сме. Соли с диамантен ли беше? Май да. И така. Но са бан без причина. Както виждате, прави то прави някакъв гилай за 58 лек. То трябва да е хак да има 58 лек. Откъде ще го вземе? Просто не фърган лек. Нито по гол. 60... Трябва 68 блока, 60... Стаки 8 ти трябва за една лек. Аз съм ги сметал като от. Не ме защитари. Вече, да. И стига,
мисля да е това вече в дупката, да сме добри. И аз. И после те изнасилват. 600 не може. Тук килнаха е. Аз отивам в... Аз колко имам, казах, че имам. Колко? 600? Супер си. Не, Кроз не може да даде фулка. Фулка дава само на първия. Фулката че леме със сигурност Наско. Наско взима фулката. Наско е хак. Наско няма как. Вчера влезна, беше... Епа, и аз съм там. Ей, ще пака ще бъде в описанието. Не знам. Какво? Е, това са щупения меч. Дник. Може да го... Не, Fightful. Аз цъкам с Fightful. Чакай бе, съм да варя превен. Ти къде си на умрелата дупка? Виж какво съм писал. Ей, виж какво съм писал. Всички на вар 5 за беле. Аз съм с една стречка. Аз имам само 200 убийства от 119. Се скачат на Долблекс. Кой го написал това? О, Крос го е писал. Това е реклама. Демек, ако си купа ранг Repair и тебе ти е разчупен фул сета, нямам право да ти го поправя. Нямам право да ти го поправя. Крос го направи доста тъпо. Изпреваря як, но той почва да се излага. Не, че в BG Play не се излагат, де. Само прост в бан и сега. Вместо за 5 дела бан, вече почва по 10. Нали го знаеш прост? Нали знаеш прост? Един админ. Той е хелпър, май у BG Play, да. И знаеш какво прави там? То заради него няма хора, най-много влизат 19 човека. Епа той банва всички, за него всички са хакове. Не, профта е силен. На Пепе е добър. Ама какво това? Аз не казвам, че съм силен, не. Аз гледам сега да взем някой фулка. Да.
Човек, ти знаеш ли да крос къде е холма? Ама точно над спалне. Ако имам... Аз гледах едно клипче на Нели Бегенс. Но крос... Чуто ми е крос какво ли държи тама. Фу, какво друго. Аз... Калага. Ти знаеш, Крос преди какво е правил? Като види някой хак, той първо го килне и му вземе и темите и ги изхвърли. Крос никога няма вземе на някои темите, въпреки че админ може да ги вземе кога си иска. Но първо го килне и изгори и темите, въпреки колко пари е дал. Изгори ги и го бан. Не. Кой бе? Кажи име. Велибор. От дупката ли е? Е да си казал, аз съм на евент. Виж. Крафтинг. Виж крафтинг. Видя, че крос сървъра. Абе, що ми се струва, че крафтинг НГ е хак? Не дей така да викаш, че всички са хакват, демек и ти си хак. Аз вече снимах един хак и мислим, ей Марти, аре спираме клипа. Чакай един момент. Марти, какво? Тук съм. Какво ме биеш, бе? И това беше от мен, БГ и Нелан. Бай-бай.